Добър ден на всички! Ние сме много щастливи за възможността да споделим тези няколко мига с вас. Да се представя. Казвам се Филип Орус и съм женен от 25 години за Ана. Имаме две деца, две момичета, съответно Делфина и Емануела. Ето, те вече са големи. Първата учи във факултет, По физика и химия. втората завършва средното си образование. Аз съм пастор от почти 20 години и работя в Южна Франция. Това е красив край, пълен със слънце до Средиземно море, Атлантически океан и много планини. Ние споделяме живота на Южната френска конференция по много начини. Първият е, че в качеството ми на пастор съм бил на различни места и същевременно от няколко години съм касиер на конференцията и отговорник за посветеното ученическо служене, служенето на миряните в другите съюзи или други конференции. Ана отговаря също за един от отделите. На 10 години вече се занимавам с отдел детско служене. Радвам се, че мога да споделям и с децата, както и с най-малките, така и с най-големите, но също и с родителите, аниматорите, църквите, опитвайки се да мотивирам всеки да бъде ученик. Фактически Френската южна конференция и Северната конференция от 6 години имат визия под надслов. Една църква в твоя квартал, едно ученическо движение. Ние бяхме силно вдъхновени от Светия Дух, за да променим нашия подход за свързване с хората. Как да имаме семпли връзки с приятелите ни, с колегите в работата, с хората, които срещаме. Как да им споделяме Евангелието? Как да им кажем колко много Исус ги обича и колко скоро Той ще се завърне? Създадохме различни групи. Групи за растеж, домашни групи и дори и домашни църкви. Ние ще говорим за това по време на лагерното събрание. Но това, което е важно, е, че всеки член става ученик. Всеки член от най-младия до най-възрастния. Така дори най-младите имат известна опитност. Това започва с училището, с приятелите и приятелките, с нас като родители и нашите малки деца, да им споделяме вярата си, да ги ентусиазираме за Господа. Има още много средства за преживяване на вярата по един щастлив, динамичен и заразителен начин. Ние имаме добра опитност в Южна Франция, където по-настоящем имаме около 180 групи, които се събират на нашата територия с много неадвентисти. Много хора, които бяха напуснали вярата, започнаха да приоткриват кой е Исус Христос за самите тях и как те биха желали да споделят живота си с Него. Това е нещо наистина динамично. Споделяме всичко това с грижи за мисия, за пробуждане, за реформация и в същото време за посвещение на всички. И така, ние ви каним да участвате на лагерното събрание, където ще споделим една седмица в свидетелство, опитност и изучаване на библейския текст, теологичната предпоставка за това как да бъдем радостни адвентисти за България, за Южна Франция и най-вече за нашия Господ Исус Христос. До скоро! До скоро!